Моноспектакълът е неговия боксов ринг. Там води битките си, там създава своя мир. Там вдига ръка за победа и търси прошка. Вече 30 години и на фокус е Марио Скуркински. Добре дошъл. Здравей, благодаря ти. Много се радвам, че си тук. Много отдавна чакам тая среща. И аз също, да. Да те питам, имал ли си моменти, в които усещаш, че не я владееш залата? Имал ли си такова? Да, има много такива моменти. И не само залата, но и себе си. Това чувство не ме оставя, че съм ненаучен. Ето, на тази възраст, 55 години направих сега, на 15 октомври, аз се усещам недостатъчно научен. Нямам рефлекс, бърза реакция на добро и зло, за бързо възприятие, за бързо получаване към някого. В живота това е категорично, мога да го кажа. Но пък може би това е част от борбата, това е част от пътя, който ни води Господ. А за сцената това се случва редовно. Този е много хубав въпрос. Аз имах такъв опит като млад, след всеки спектакъл, да запомням какво се е случило по време на представлението, да запомня нюанс от него и да речем от първо до 50-то представление, да ги помня едно след друго, да се ги изреждам в главата, как са минавали представленията и какво се е случвало. Тоест, кога съм, конкретна ситуация. Конкретна ситуация, конкретен момент, как е минало представлението, как съм въздействал, как е влияла публиката, как е мълчала, как е отговаряла, как е реагирала. Това беше едно много интересно упражнение. Разбира се, с възрастта вече не мога толкова да го упражнявам заради не толкова така и добрата памет, но това е много важно. Но то развива техника. Да, развива техника. Това те държи гладен по някакъв начин. Това, че, тоест, говориш като човек, който смирено подхожда към това, с което се занимава. А този глад е много нужен, за да можеш да го правиш по-добре. Ами да, ти ако си помислиш, че наистина излизаш пред хората и казваш, ето сега ще ви покажа какво съм аз и какво мога, ти си обречен на гибел. Има ли страх? Първата крачка с страх ли я взимаш? Разбира се. Страх също. Много хубава дума. Днеска си мислих за нея. Страх има. Аз извинявам така, че направо ще го кажа, няма какво. Искам да говоря за страх Божий. Това е много голямо нещо и искам много на това да се науча и не мога. Оттам трябва да тръгва всичко. Защото ти като не чуваш сърцето си, както бие, дъха си, как дишаш и като не осъзнаваш кой го е създал това, кой го е сътворил, как е възможно това ние да го губим всеки ден и всеки ден да сме толкова от начало и толкова пропаднали. И това го свързвам и с въпросите за сцената. Така е и на сцената, но там е вече по технически причини, защото излизаш пред публика. Огромна. И няма как да няма този страх, но аз го слагам и в професионален аспект, като задължение, защото излизам пред моя партньор, публиката. Той е единственият ми партньор в живота, като артист. Аз използвам публиката за актьор-партньор. Т.е. приемаш се като едно цяло. Точно така, да, като все едно заставаш пред един човек. Точно така, заставам пред един човек, имам така... Той е много могъщ, този човек. Точно така. Т.е. това по някакъв начин като среща с Господ ли е? Нещо такова ли е? Да, може да се каже, като среща с един човек, но има Господ в това преживяване, защото винаги се случва и ми показва Господ докъде съм стигнал като човек и дали съм достоен за това, което ще ми даде. А успяваш ли да си прощаваш? Прошката е друга тема. Прошката е на друго място. Прошката е от Бога също и тя се иска в изповед. Това със сам да си простиш е така малко светско преживяване. Лошо ли е? Много не ги тези неща признавам. Ти стана каноничен с годините по някакъв начин към себе си. Може би това е, не знам дали се изразявам съвсем да, точно. Да, сакън, ще кажа. Малко така с чувство за хумор, разбира се. Аз ако съм каноничен, това е така срамота, нали? Не, защото някак си започна много... Да.
да отричаш собствения си личен живот, личен свят за сметка на това общуване с, с Бога? Редно е. Аз го казвам съвсем искрено и пак казвам, това е задължително. И аз съм много далеч от всичко, което трябва да бъда пред Бога, но се опитвам и се боря. Опитвам се да се боря с... така, със съжалението за миналото. Оттам има много бесове, които влизат с неблагодарността за настоящето. Кой не е бил глупав между 20 и 30? Според мен всички сме устроени по този начин. Сигурно, но много, много беше. Много беше. Просто, много глупости. Просто като си спомни то какво не беше. А радостта от живота? Не трябва ли да я има? Ами всъщност да. Радост, ама то много радост. Малко. Като си давам сметка така на моята възраст, хора какво са правили, какво са постигали за тази възраст. И така изпитвам наистина какво да се прави. Недоволство и неудовлетворение. Скоро и гледах и мои неща от тези години. Аз съм си мислил, че съм влагал толкова неща, а то направо за нищо не става, така да го кажа. Тоест гледаш като хирург в... Да. Режеш. Да, наистина. А какво ти хареса или не си позволи да... Хареса ми смелостта, хареса ми скоростта, но най-вече смелостта. Това е много трудно нещо, моноспектакъл. Това е, според мен, е нещо, което граничи с лудостта по някакъв начин. Да, защото това е да застанеш сам срещу, както ти казваш, един човек, но това е едно огромно пространство и трябва да го запълниш цялото това пространство и да не го изпускаш. Това с моноспектакъла наистина е лудост, защото аз осъзнавам, че и досега съм в... не съвсем така прилично състояние преди моноспектакъла. Човек би трябвало наистина да се научи. И наистина вярата и упованието би трябвало все пак да ти дадат тази смелост. Като казваш не добро състояние, имаш предвид, не си отделен достатъчно, не си подготвен достатъчно, да излезеш ли? Да, не съм. Аз правя всичко възможно, но пак казвам, винаги се оказва така, че нещо се случва, че съм леко в паника. Може би това е някакъв абсолют, който изисквам от себе си. И това също е грешно. Може би това е от гордост. Че искам наистина някакъв абсолютен готов артист да прекрачи тази граница между задкулисието и сцената. Това е моята мечта от детство. Това ми направи артист. Житейското състояние, ужаса, който е света, мястото, в което живеем. Аз от малък, като се родих, изпаднах в този ужас. И като видях театъра, видях на сцената деца, които играят на сцената, след което вече бях дете актьор в детско театрално студио и минах през тази граница. Казаха ни братя Райкови, сега ще слезем на голяма сцена. И преминах границата между реалния живот и голямата сцена. Блеснаха прожекторите и просто това пристъпване от едното място към друго за мен е всичко. И никога няма да го забравя. Детето има тази способност, тогава съм още бил и невинен, да запомням тези неща, а невинността е нещо изключително. След това, нали, всичко се изгубва, за съжаление. Колко годишен беше? 10 годишен съм бил. Тоест, то е било като да стъпиш в истинско Точно чудо. Така, да. Защото тогава вярваш в много Точно чудеса. Така, да, и особено детето и невинността, когато още не си в греха изпаднал. По някакъв начин усещаш ли се на това място разбран? Да, точно. Ето това е. Точно това е думата. Появих се на това място, осветихме прожекторите и казах, да, тук съм разбран. Тук ще мога да говоря. Тук ще мога да живея. Тук ще мога да изпращам някакви послания. Както съм гледал, нали, артистите, каквото правят.
И това е наистина едно абсолютно място. И то те грабна. То ме грабна и може би понеже такива са ми изискванията към него, защото аз го помня това място от детския си спомен. Това е много важно. Горе-долу, а може би малко преди това трябва да е било, тези представления, които си правил за баба ти и дядо ти и съседите. Това къде е било? На село ли? Това беше в село Браничево, Шуменски окръг. Това е селото на баща ми, при дядо ми Стоян и маминка Марийка, където аз правех детски театър с децата от моите съседи. Да, и братовчетка ми. Но това беше също едно райско преживяване. Аз много искам, ако имам живот и здраве, ако ми даде Господ, да отидеш сили, там, аз там отидох, но то вече е съвсем друго. Там няма никакви живи хора. Няма. То е турс, повече турци има. Българската махала вече е изчезнала. Няма живи българи. Това няма нищо лошо, разбира се. Но ти какво мечтаеш? Мечтая за това да направя филм за тези лета и за тези времена в Браничево и правенето на театър като дете в двора на маминка ми и дядо ми, на тези наши прародители. Те разбираха ли те? Да, това е изумително. Аз знаеш ли как си го представям, като четох за тебе, си представях, че това е било вълшебно детство. Точно така. В което с подкрепата на баба ти и дядо ти си успял да преживееш неща, които са те по някакъв начин закалили за целият ти живот. И дори неразбирането, което си срещал тогава, според мен, в някои, защото ти си много чувствителна душа и така, не знам дали по пътя си срещал винаги разбиращи хора, си представям, че те са изградили около тебе такъв щит, който да ти помогне да минеш през това. Правилно ли съм тълсвет? И сега срещам такъв човек, да, разбираш човек в твое лице, благодаря за което. Това е голямо събитие, да срещаш разбиращи хора. И това е много важно за поколенията и за българите. Защото това го има в нашите прадеди. Това е, може би, от нашата много хилядолетна история. Може би е също и от православната вяра, която е от много тук време. Тя се изповядва тук. Това са неща, спуснати свише. В това съм убеден. И няма как тези хора, които са били по на 75-80 години тогава, да разбират от това какво иска едно дете да прави шесте пингвинчета и Патиланско царство или криворазбраната цивилизация и те да му угаждат с целия си досегашен живот, с всичко, което знаят, с цялата си любов. Те ми правеха завесите. Дядо ми беше шивач, Бог да ги прости. Той шиеше всичко, подреждаше. Аз, нали, по така, като мой крещит, точно така, подреждах завесите. И идваха всички българи, имаха също и турчета, играеха. И турци идваха и си спомням просто вече момента. Така, те са били около 30-50 души. Това не е малко публика. И дядо ми преди това се е погрижил. Той е купил локумна клечка за всички и вода. И излиза, черпи всички, които са дошли. Е, много е хубаво. Изключително просто преживяване. Благодаря ти, че ме върна там. Бях го забравил, не исках. Не си мислих, че днес ще говоря за това. Но пък виж какво нещо е, за кого друго да говори човек. А небето какво беше? Синьо за звезди? То беше привечер вече, да. Къщ, привечер, пред да, къщата сумрак, им ли се случи? Да, пред къщата, под асмата, под лозницата. И така, черпене на публика, с локум, така. В същия момент си спомня, че просто като се отвори тази малка завеска и виждам хората на среща си, те насядали кой на по-висок стол, кой на по-малък, не е като в театъра, като една такава снимка от тези на големите родове. Да. Така, нещо, наистина, виждаш си се едно прародителите. Имам някакъв такъв спомен. А това е много важно. Това, тази връзка в нас да не се губи. За тях да си спомнеме всеки ден. Защото това ти е дадено. Да. И това то е дадено помощ. На време. Да, дадено точно е така, на време. Точно така, на време е и дадено. И дядо ти, доколкото разбрах, е човека, който те е кръстил, нали? Точно така. Той така. Те е завел. Точно. И там точно имаш така. Една случка, която някакси напомня нещо от моето детство. Момента, в който си усетил Господ на една поляна. Да.
Помниш ли това? Разказвал си го в едно интервю. Точно така, да. Помниш ли какъв е този момент? Той близо до тая къща ли беше? Точно, това той, село той е в тази къща. Виж, ти ме връщаш наистина точно за въпросите, които трябва. Си мисля, какво ще говоря аз днес там, в тези времена? А то за тези хора трябва да се говори. За кого други го? За нашите близки. Ако не, то за нашите близни, за нашите ближни. Та, за този момент, за който питаш. Да, той беше в тази къща. Аз, като се говори, нали, за вяра, аз си спомням, че съм роден вярващ в Бога, в Господ Исус Христос, Бог Отец, Бог Син, Бог Свети Дух, и то в православната вяра, тъй като маминка ми Марийка, пък тя имаше календарче православно, тя си го криеше и аз съм се зачитал в него. И там съм чел, да речем, вечерни молитви. Прости ми, каквото съгреших днес с думи, дело и помисъл. Това на едно дете явно е проговорило всичко. Те казваха ли го? Не, те не са ми го казвали, но аз го намерих от нея. Значи това пак е от нея. Да. Това ми обясни целия свят, цялото сътворение. И като излязох навън, и имаше нощно небе. И просто започнах да се моля и си повтарях това нещо. И видях всичко. Да, и видях всичко. В смисъл, разбрах, че трябва да се... Разбрах точно думите, с които трябва да се моля. С думи, дело и помисъл. Това е всичко. Разбрах, че трябва да има и молитва за прошка. И това е всичко. А вече по-късно това става в православната църква, нали, чрез таинствата, в изповедта, в причастието. За съжаление, при мен това се появи много по-късно и погубих много години в бесновата младост. Казват, че да. Аз вярвам в това, че понякога трябва да минеш собствената си граница, за да знаеш къде да се върнеш. Точно така. И може би не е най-правилният път, но със сигурност е пътя, който ще ти покаже кое е твоето място в света. Благодарен съм, благодарен съм. Знам, че тя ти е дала, ако не се лъжа, Чудомир тя ти е дала. Точно така. И виж, сега пак това е програмирано. Днес ти излизаш и споделяш душата си в моноспектаклите си, в наше, по Чудомир също. А това е завет, който ти е оставен в една книжка в този двор. Именно. Тъй като аз играех по Чудомир тогава Не съм от тях, в една от програмите, което тогава не беше много успешно. И аз имах от тогава някакъв панически страх към него. И на една нова година те ни правиха подаръци с чували. И в един от тези чували специално за мен имаше книга от Чудомир. Това е първият подарък от маминка ми. Книга. Пак ето. Вижте колко базисни неща. Първата книга, която ми е подарена, също е от нея. Помниш ли как я четеш? Помниш ли какво усещаш от нея? Ами тя си е с мене и на премиерата, и вкъщи в момента. Тя е преминала през всички тези години, през всички тези премествания. Аз я видях във видеята от представлението. Да, има я. Ти я държиш има и досега. Като една малка библия точно със себе си. Точно. Ами много скъпо нещо, да. Много скъп предмет. Твоя нашенец, който ти пресъздаваш, който ти усещаш, той какъв е? Той има ли дълбока душа? Може ли да бъде глуповат? Може ли да бъде нагъл? Връща ли се към Бога? Да. Ти това ли разказваш? Какъв го описваш? Защото нашенец понякога звучи леко като един селски образ на селски тарикат. Да. А всъщност, твоят нашенец е друг. Ами, като тръгнах за нашенец и като влизах, да речем, в интернет и веднага да търся нещо за представлението, като някакви отзиви. Нашенец арестува не еди къде си. Нашенец ограбил еди какво си. Изместили сме го нашенеца там. Да, и си казвам, ужас, това ли е наистина? Има нещо вярно и в това, което казваш за наглостта и глупостта. Аз специално избрах такива текстове, които да са по да не са много нежни и възвишени, да го кажем. Защото именно той описва българи, които изговарят своя живот само чрез речта, чрез говоренето.
на това, каквото им се случило. И то без никакъв помисъл за обмислене на това, което е станало. Директно. Да, никакъв да говори помисъл живота. Дали е добро, дали е лошо, а просто го изговарят. Това е един... Това го имаме, според мен. Ние да, в гените имаме, го имаме. Точно така. Ние сме, как да кажа, това са инстинкти някакви. Именно, такъв инстинкт. И той е събрал, взирал се в тези хора и ги е събрал в, просто като в някакви телеграми от отделни личности, от отделни типажи. Именно това изговаряне на живота. И аз в това наистина има нещо грубо. Там няма помисъл за дали е добре начина, по който живее. Не, просто самото изговаряне. И това ми беше много полезно като тренинг, необходим за актьорската работа точно в този момент на пътя ми като артист. Вървим към финала на разговора, за да го затворим. Всъщност, усещаш ли, че публиката разбира точно това, защото те не случайно го избираш, точно Чудомир. Да. Усещаш ли, че им казваш неща за това време в момента и че те го усещат и излизат някакси олекнали от залата и това е финала? Да, разбирам. Ами усещам. Различно е. Всичко е умно, всичко е полезно, всичко е добро. Има една реплика, Чудомир. И аз съм изложил към финала на представлението и по тази реплика усещам дали е станал спектакъла. Като усетиш тишината? Да. Че публиката в момента с мен разбира, че всичко е добро. Много ти благодаря. Само да кажа, че на 17 ноември излизаш отново. Да. Да играеш Нашенец. Добре ни се получи. Много ми хареса. Благодаря ти от сърце. За пътя, по който ме поведе. Марио Скоркински.